Преди имах всичко. После останах с нищо. Работех усърдно. Не мързелувах. Даже помагах на другите. Но една сутрин получих писмо. Съкращение. Без обяснение. Без прошка. Сърцето ми падна. Не казах на никого. Не исках съжаление. Само плаках. Нощ след нощ шепнех: Господи, ако още си с мен, ако още ме виждаш, помогни ми да се изправя. Но нищо не се случваше, докато един ден някой ме потърси. Покани ме на интервю. Не заради опита ми, а заради смирението в гласа ми. Днес работя отново. Не най-високо, но с благодарност, с смисъл, с сълзи на вяра. Ако си бил на дъното, но още вярваш, напиши Амин. Твоето чудо няма да подмине сърце, което не се е отказало. Ако вярваш, че Бог не забравя никого, остави сърце. Сподели с жена, която се нуждае от надежда. Присъедини се към нашата безплатна молитвена група. Доктор по богословие ще се моли специално за теб.